По повод това нещо, Елен просто ми казах, че трябва да взема. Където е? Аха, е там. Трябва да се включва доста. Има един интересен съдник, който не може да се Човек 15 разход ми е проблема на моторите, ама те също ще разкажат малко повече. Чакам да излезе. Той излезна, бе, аз го виждам. Повече време го правихте или не? Повече време. Що пак да съм такова? Не. Няма проблем. Да. Какво става с нашите таксита? Екзотик таксита стартователи? Защото в крайна сметка не сме на състезание, има хора. Целта, разбира се, е да се докоснете до тези невероятни коли. Естествено, ще дадат малко газ на правата при всички положения. После има... Губите. Баща е с тесните фарове, аз съм с другите. Е било в главата ми, първо и после съм го пренесъл. Коша да е в боята, гайките да сложи. Те ме болят.
Танчетата с руста коса. Така вече идват красивите коли. За мазничките. Ей, коста. Ето се, не ме харесва. Как не ти хареса? Ето се. Да, видяхме го на входа. Се снимах. В проект още. Старата писта, две обиколки фърля гуми, но и три писта. Архикс Митс. Следващия момент е... Тя почти там на нас. Почти. Сега ги видим. Чакай да питам. Ела. Охраната на пола. Охраната на пилона. Кажи колко души основната. Питаш го глупости в момента. Не бе, защото аз се впечатлих как пола стои, Кирил горе, не знам колко килограма, на поне 70 и пак нещо не мърда. Много ме кефът, като минават двойки, момчета и момичета, как момичета минават близко до пилони и момчета просто леко препутват. Съвсем недалеко иска да стане някакъв екшън. Впечатлително е това, да. Усети ли тук как е впечатлително, как изненадващо се бъде от Не знам какво става. Аз знам какво става, но няма да така. Аз ще кажа, има много хора. Има това? Много хора. Има това? Много хора, бе. И ти като Криско поставя да дума. Здравей! Да се снимаме ли сте? Защото има много хора. Ние се снимаме, докато Ивачето отиваме там.
да си направим. Няма защо и аз благодаря. Ей, то пилон да го дадеш там да го една японска марка и Japan Racing джантите при тях абсолютно всякакви размери, ширини, диаметри, между болтови, централни отвори. Колко пожелаете, те са на разположение, могат да ви поръчат, имате лични неща на склад. Освен това, Endless е марката, която